откъде? Еми, ще направим. Ох, след малко. След малко ще. Ами, нищо. Си гледаме Зейн и Джастин. Джастин Зейн. Зейн и Джастин. На навеждата. Оригинално е доста. Ай, кажите на Ринто, че ни избила. Моля. Да ходи, иска да с нас. Ще интересно. Рейни! Кой гледай това видео? Не си дебела.